Здравей, здравейте хора, продължаваме там, где бяхме стигнали. Да, брат. Да, умри, умри, умри. Статка. Вземи патроните. Умри, умри. Умри. Умри, умри. Окей, умря. Ей. Да им всяка и ще ходим. Я тим нагоре. Няма нищо. О! Къде идваш, бе? Пара. О, ето го, къде е. Бързо, брат, вземи го. Да изчезваме тук, че... Ой! Я изчезвай. Умри. Изчезвай. У! Така. Да, брат. Бързо изчезват тези зомбита. Сега... Да изчезваме, че... Мисля, че трябва да следваме, но иде... Ако погледнете мапа, трябва да следваме дето като Хикс дето е. Не е тука. Не е тука ще бъде. Мисията е изпълнена. Най-накрая. Нямам толкова. О, добре. О, още една мисия не се отвори. Аз си мисля първо тези мисии да си направим, после ще започнем тази. А, също така, както виждате, съм в 7 левел вече. Отключих си една арена, тук си играх. Може някой епизод, някой епизод можете и да ви покажа какво представлява. И също така, си купих пистолета и една помпа. Шо? Купих си я. Ма някой, мисля да пробваме, да я пробваме. И да пробваме... дайте пак с тези кутии. Оу, ново място. О. Добре. Умри, брат, умри! Не. О, изкарам тук помпата. О, как му отнесох главата! О, отнесам... Взими хедшот, брат! А то се сърце се дадат! Взими хедшот! Уй! Ае! Ай, че си летал, бе? Е, вас най-много ми мразещи. Умря ли, бе? Издру. Умри, бе. Умри. О, то с парички дава. Чай, ще изкарам другото оръжие. Че шотгън е много малко патрони има. Аз на къде трябва ходя, бе? Майчина там. Марафака, марафака! Тук цяла армия! Умри, умри, умри! Умри, бе! Умри, бе! Някой няма ли да пусне някакъв патрон? Патрон искам! О, дабл кю! Ой! Ай, ви как живеете, бе? Вземи тука! Вземи ти! Ти умри!
Bak izi aşkı etçi ota. Ha etka ne akı nerede pısni patron? Ha breyman poğaçı patron ise. İtizi miydin ki etçi ot? Ha te umarı. Evet etka ev atı be. Oy. Umarı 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 umarı. Ай, нещо почна да ми бъгва, бе! О, не, фара помпата! Ай, ще умра, бе! Не, брат, не цяло се седи да презареждаш, бе! О, добре! Уу! О, добре, бе! О, ти уръжие кърти! Чай да са хилна! Добре. Взими кутията, брат, взими. О, тук е за помпата. Тук е за шотгана, не? Уу! О, на то смо. Уй! О, така, чакай. О, добре, бе. Направя с чистя пътя и изчезвам. Ма въпрос е къде, на къде трябва ходя, бе? А, ето къде трябва да ходя. Ха, изпълних си мисията. Уу! Е, добре. Ха, нищо ми примена. Още една две мисии, още две мисии отключихме. О, какво в този хеликоптер, бе? Ако нещо спусна тоя. Тя какво представлява? О! Чакайте малко, я... Аз искам да си купя едно такова. Че като гледам са полезни, ама... Явно съм... Фу. Ай, някой друг. После ще видя какво представля. Дайте и тъс мисия да изпълним. Ха. Добре. Окей. Сега не видим на къде ще ходя. Тук е нещо... А, то отварилите. Уууу! Мри, брат, мри. Добре, мри. О, ва, шотгана. Уу, хедшот, брат. Умри, бе. Издрут. Уй. О, сега седи да презареждаш, бе. А, ти не умреш ли, бе? Вземи ти крак, вземи си крака. О, барте. Ева, иди да зарежи. Овекам, то сме, те смърдат. И ти ли искаш? Айде! Не. Окей. Не, аз съм натам. Тъде стои не мога гимна. Ай! Не се засилвай така! И че? И ти? А те! Да ги убия! Воу, чакайте. Че има много малко патрони. Те спазя за... Уу! Дай, брат! Дай, брат! Отец! Не, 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 не! Умри, умри, умри! Аре, не умираш ли, бе? Уу! О, добре, нещо се отвори. Шотгън! О, пълен съм с патрони сега. Уу!
Ладка, че просто голата, а едем чак да го целя, ама погубил. О, не, не! У, как му не се главата! У, у, я не идвай при мен. О, добре, брате. О. Кеш, о майко, че го изпусна. Не ма гони, бе. А ти още не си умрял, бе. Я изкарай другото оръжие. Да забера малко патрони за шотган. За помпичката. Е, брат. Умри, бе. Откъде не спре да идват. О, добре, имам патрони. А не, аз изчезвам. Така. Ай. Ей. О, ето я. Сега трябва да се върна обратно, като гледам. Уей! Ти оръжие май ще се окажа на якото в цялата игра. Уей! Не се засилвай ти! Аз пак почвам да оставам без пак. О, мада фака, бе! Тя е смине патрон, да се смине оръжието. О, ес. На къде трябва да вървя? Умри, умри, умри. Тей. Дай напред. Чай, аз откъде? А, добре, ето. Уу! Изпълних мисията. Майкъл! О, дигнах левел! О, още няколко мисии не се отключиха. Окей, пичуе. Ще спрем тук. После другия епизод ще изпълним тези трите мисийки. И ще видим докъде ще стигнем. Я веря. Мога да се апгрейдна това оръжие на друг левел. Я имам някакви нови оръжия. Отключили сме. О, добре. О, ти оръжие ще го купя сте някога. О, ти силно. Е, тези оръжия искам, мога да си ги купя. Ей, о, арбалет. Е, чак 9 лел. Майко, я видим. Ти пък не мога разбира какво е. А мога да скъпим гранати. Я искам да скъпя една. О, имаме 6 гранати. Е, другия епизод, че да видим какво ще стане. Аз може да направя ета странична мисийка. А това ще го оставим за другия епизод, да видим какво ще представлява. Играта супер интересна стана сега. И ще ви кажа чао чао.